Здравейте! В това видео ще покажа нова мрежеста плетка с изключително богата текстура и много приятен ажур. Плете се на основата на ластична плетка 1:1. В плетката съм използвала тройна бремка, която ще обясня предварително как се плете. Схемата на плетката е от 2 бримки и 4 реда, които се повтарят с отместване една бримка. А в края на видеото ще обясня и особеностите на плетенето и в кръг. Както се сещате, тройната бримка е 3 бримки, които изплитаме като една. Тук съм изплела няколко реда обкова плетка и на последния ред през бримка съм свалила бримката с наметка. Една изплетена, една свалена с наметка. Показвам ви първия вариант на тройната бримка. Имаме една бримка и наметка. Отместваме наметката и бримката я изплитаме лицево. След което наметката я сваляме, стават две. И третата я подхващаме от долния ред, обковата бримка и леко я издърпваме. Това са трите бримки. Една изплетена, една наметка и една повдигната от долния ред. Показвам отново. Една лицева, наметката сваляме и повдигаме от долния ред, обковата. Лицева, сваляме наметката и повдигаме обковата. Лицева, сваляме наметката и повдигаме обковата. Лицева, сваляме наметката и повдигаме обковата. Така имаме група от 3 бримки, единична бримка, група от 3, единична. От обаковата страна бримката се изплита последния начин. Единичната бримка е лицева, а тези трите заедно обаково. Лицева, обаково. Три заедно обаково. Това е тройната бримка. За да ви покажа втория вариант, съм изплела 2 реда обокови и тук плетем последния начин. Това е единичната бримка и тук ще направим тройна бримка. Сваляме тази протяжка между двете бримки отзад напред. Изплитаме една лицева от долния ред и подхващаме обковата бримка. Получаваме същата конструкция. Показвам ви отново. Сваляме лицева и подхващаме от долния ред. Това беше втория вариант на изплитане на тройната бримка от обоковата страна. По същия начин, както и в първия вариант, изплитаме тройката заедно обоково. В плетката, която ще ви покажа днес, ще използвам втори вариант. Струва ми се по-лесен. Връщаме се на днешната плетка. Сваляме крайната бримка на първия ред сме от лицевата страна и плетем една обокова, една лицева. Една обокова, една лицева, обокова, лицева, ластична плетка 1:1 до края на реда. Втори ред от обоковата страна. Плетем отново ластична плетка, една обокова и една лицева.
На третия ред от лицевата страна започваме с тройната бримка. Тройната бримка ще я правим в опаковата колона. Подигаме на дясната кука протяжката, изплитаме една лицева и опаковата я повдигаме. Лицева. Повдигаме протяжката, лицева от долния ред и повдигаме опаковата на дясната кука. Лицева. Повдигаме протяжката, лицева от долния ред и повдигаме и опаковата. И на четвърти ред от опаковата страна плетем една опакова единична и една тройна. Опакова, три заедно опакова. Една опакова и тройната бримка опакова. Плетеме като една бримка. Готови сме с първите четири реда и едната редичка. Сега следва да направим отместване. На първи ред започнахме с опакова. Тук започваме с лицева. Една лицева и една опакова. Лицева око. Плетем еластична плетка едно на едно. Шести ред от опаковата страна. Продължаваме една лицева и една опакова. Седми ред от лицевата страна образуваме тройните бремки в опаковата част. Лицевата се е лицева. Тук повдигаме протяжката между двете бремки на дясната кука отзад напред. Лицева и повдигаме и опаковата от долния ред. Лицева. Тройна бремка. Лицева. Тройна бремка. Лицева, тройна бремка. Плетем така до края на реда. Завършваме с тройна бримка и крайна лицева. И завършваме с осми ред на опаковата страна, където плетем 3 за едно опаково, една опаково. Тройната бримка опакова, обикновена опакова. Тройна бримка опакова, обикновена. Плетем така до края на реда. Приплетени в кръг и 8-те реда са на лицевата страна и отпадат двете крайни бримки. Първият ред е без промяна. На втория ред плетем една опакова, една лицева. Трети ред е без промяна, а на четвърти плетем 3 за едно лицево и една лицева. Пети ред е без промяна, на шести ред една лицева, една опакова. Седми ред е без промяна, а на осми една лицева и 3 за едно лицево. В заключение
Представих ви нова, нестандартна и оригинална плетка с привлекателен външен вид и много добра структура, която я предпазва от диагонално кривение или разпускане след пране. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви здраве, вдъхновение и късмет. Плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!